Здравейте, хора! Това е моят трети клип. В момента се намираме на едно моще, където ще минем и в момента минаваме заедно. Ето, това е рекичка. Ето ми е сянката. Моще. Тогава много беше страх. И сега така че ще се връща, няма да бъде. И това по-лекичко. Си изкарвам сърцето. Така. Сега ще отидем долу. Така, вече се намираме долу при камъните. Много внимателно. Доста е светлина. Вижте какъв интересен. Вратите с шарка. Сега ще се... Ето така на другата страна. Сега ще тук да се спира някой. Ама че другата страна. Отясно някой. Ето това е. Това и толкова. Така че хора, това беше за последния клип, за моя пети клип и така че чао!